Искам да вляза още по-бързо. Ще изчезна. Вчера бях първия, който успя да направи снимки на тази зелена котка. За нея разбрах от Фейсбук, като първоначалната информация беше, че тя най-вероятно е напръскана от вандали и злосторници с зелено, но като дойдох на място след разговор с хората, които живеят наоколо, стана ясно, че тя е станала зелена, защото е спала върху изоставена такава боя в строежа, като и предни години също е стала зелена.